Понеже съм комплексар, трябва да си оставя телефона и да си оправя косата и да кажа за Дискорда, който направих една секунда, само да си оставя. Да, стига де. Стига де. Така, окей. Не съм тренирал от... What the hell? Така, имам Discord, който е за self-improvement. Всеки, който иска да влезе, трябва да плати 5 лева, понеже направих една група в Instagram и стана пълен хаос. Всеки почна да си споделя TikTok-си, Instagram рилове и така нататък. Така че искам да има начална такса 5 лева, за да знам, че хората, които са вътре, са сериозни. Понеже ако е безплатно и ме наспамите над 100 човека за този Discord, нямам времето, нямам усилията да го направя. Така че всеки, който иска, може да влезе, всеки е добре дошъл. Буквално няма значение дали си начинаещ, няма значение дали си напреднал, средно напреднал. Не, what the hell. Бих обърнал телефона, обаче не искам всеки да знае точно къде живея. Има ли друго нещо, което да кажа? Една секунда да го помисля. Discord, 5 лева начална такса, за да могат да са сериозни хората. Discord е много як. Наистина е направен много яко и е разделено. Тъпото е, че не мога да оставя снимки, защото си изтрих приложението за обработване, защото един пич ми обработва видеята. Но да, имам Discord. 5 лева е. Може би 2 пъти в седмицата ще се пускам за по 1 час, за да мога да си говоря с хората вътре. Като по-хубаво да има 10 човека сериозни, отколкото 100 човека несериозни, да спамват глупости. Пак казвам, има отделни канали за остаджи, за хора, които тренират друг спорт и така нататък. Има доста потенциал в този Дискорд. Якото е, че там мога примерно да мютвам, да говоря само аз и така нататък. Докато в Instagram групата, която бях направил, беха над 100 човека вътре, стана пълен хаос, буквално хората, пак казвам, спамат и пишат само глупости. Клипът стана 2 минути и 27 секунди. Това ще е. Имам Discord, 5 лева начална цена, пиши ми в Instagram, Паров долу на Чемп, за да те добавя вътре. Peace. Да, очакват много интересни видеа. Също така ще направя Q&A, пиши всякакви въпроси, които имаш към мен в коментарите. Ще се радвам в следващото видео да ги отговоря. Друго... дай ми идеи за нови видеа, защото бях прекъснал 1 месец. Peace.